Краят на лятото е. Отиваме да се разходим до една от най-малко познатите морски дестинации в България. Един остров, който някога наричали Болшевик, а днес се казва Света Анастасия. Качваме се на корабчето, прекусявайки спокойния Бургаски залив и стигаме до мястото, в което не очаквах, че ще се влюбя завинаги и че ще ми се иска да остана завинаги. Пък уж тръгнахме да го разгледаме отблизо, само за няколко часа. Някога остров Болшевик, днес остров Света Анастасия. Някога дом на монаси, затвор за арестанти, днес туристическа атракция. Тук, впрочем, е сниман, може би, един от най-хубавите български филми на Рангел Вълчанов, на Малкият остров. Какви още истории крие, какви легенди има да разкажем. Ще ви кажем сега, елате с нас. Остров Света Анастасия не е голям, едва 8500 квадратни метра, но пък голяма история събира грижливо през годините. Малък остров, пък стотици легенди се носят за него. Една от тях – пирати тръгнали към заровено златно съкровище, но монасите от местния манастир се помолили горещо на Света Анастасия да ги избави от набезите. Тя чула молитвите им и изпратила бури. Корабът потънал, а останките му могат да се видят и до днес, вкаменени, близо до брега. Ако има човек, който да познава най-добре историята на острова, това е Павлин Димитров. Него разпитвам за най-интересните моменти, какво си заслужава да чуем, да видим, до какво си заслужава да се докоснем. Първото впечатление е толкова силно, че направо ти спира дъха. Може би наистина, защото островът е толкова малък и всичко е много концентрирано. И гледките, и историите, и преживяванията. Виждаш манастира, затвор. После църквата, музея, фара, лекарната, портата на слънцето, драконът. И в главата ти нахлуват толкова много въпроси. И добре, че е Павлин наблизо, за да дойдат и отговорите. Какво прави този остров по-различен от останалите острови на България? Ами това, че носи духа на древна странджа, така да се каже. Има си тук жилката на старата земя. Действително има и отклонение в компаса, благодарение на бедните жилки, които тръгват от Медни рит, т.е. връзката на острова с планината. Един от другите феномени е, че на 6 метра над морското равнище се събира сладка вода по средата на морето. Едно от доказателството, че стоим върху един връх от Странджа планина. Аромата на самото място, винаги свежия въздух, макар и на 6 км нали, от Бургас, тук въздух е абсолютно различен, отколкото в града. Температурите са с няколко градуса по-ниски. Морето ни пази, когато в Бургас се изливат дъждове и грамотевични бури, тук стоим така в едно безветрие и тишина. Обаче пък когато тук морето се развине, става наистина страховито. Така е, действително става страховито и така едно жужене се чувства, едно напрежение усеща всеки, който е на острова, понеже вибрациите от вълните се поемат от земята. Все едно има лек тътен или земетресение, когато действително има големи вълни на острова. Аз свързвах този остров с името Болшевик, но скоро. 1945 година, когато народната власт стъпва нали, в България, се установява в България, в чест на хората, които се завръщат от Съветския съюз, нали, са избягали през далечната 1925 година от острова и отново се завръщат нали, в България, единодушно нали, се решава острова да бъде наименуван Болшевик. И от тогава нали, носи това име за в периода на 45 години. На широката публика островът става известен и от филма на Рангел Вълчанов на Малкия остров. Идват ли хора, които се интересуват от историята на филма или търсят ли гледки, които са видели на лентата? Ами да, филмът засяга периода, когато тук нали, е имало затвор. И така в доста интересен начин го представя това нещо. Всъщност хората, които гледат филма на Малкия остров, добиват представата, че затворниците тук са всъщност някакси щастливи.
Те играят театрални представления за своите стражи, пеят песни дори. Идват си хора, които техните близки са били затворени и след това, нали, са гледали и филма, нали, както се случва. Засягат точно веригите на затворниците тогава, нали, снимани и във филма. И първата година бяха много разочаровани, че ги няма тези вериги, но вече ги върнахме. Нали, взехме си ги пак от музея и са тук на място, нали, горе в мястото. Други пък, тези, които са от новото поколение вече, които са били тук през 2011 година, когато бургазлията Камен Калев снима филма Островът с участието на Летиция Каста. The island used to be called Bolshevik. They used to take us there when we were kids. They brought us left. It's just you and me. Така, доволни, нали, бяха от това, което видяха, но за тях, нали, духът на тази свобода, че, нали, няма туризъм, не, мястото е диво, нали, го няма. Това също го усещаме и в рибарите от рибарското селище, които идват тук и казват, нищо вече не е същото. Нали, няма ги тези порутени сгради, тази емоция, нали, която е била за едно изоставено място. Jump into the emptiness. Forget your mind. Иначе Остров Света Анастасия се е Остров Света Анастасия още от 17 век. Тогава последователи на светицата идват тук на място и установяват, че то носи лечението и тишината, така да се каже, с билките, които естествено си растат тук. Има си слез, петопръстник, идват хора, които ги намират, нали, до днес днешен. Днес има и посадени традиционните риган, мащерка, жълт кантарион, с които, нали, приготвяме билковия чай в лекарната. Наричат го на фармаколитрия. Света Анастасия фармаколитрия или лечителка. Покровителка е на мореплавателите, тъй като историята е свързва с едно плаване по море, което с други затворници, християни, трябва да стигнат от един бряг до друг. Нарочно пробит кораб, но те стигат, нали, до където трябва. И когато тя е обикаляла, нали, от затвор на затвор, всъщност е лекувала точно с тези билки. Това е и лечителка, и покровителка на, така да се каже, несправедливо осъдените и затворени хора. Ако има някакво тъжно усещане лично в моята душа за този остров, това е онзи период, който тук е имало затвор. Да. Интересното е, че много хора си мислят, че като дойдат на остров, ще изпитват чувство за клаустрофобия или за затворени някъде. Всъщност за мен специално, и се опитвам и да обясня на хората, нали, острова, като си на острова, е свобода. Т.е. имаш пространството, което е насякъде около теб. И другото, което е хубаво, нали, го повтарям, че никога не можеш да обърнеш гръб на морето. За щастие, вече, нали, третия сезон започваме с над 80 000 гости, значи от цял свят. И зад хора имаме си тук пощенска кутия, в която съм изпращал писма до Австралия, Нова Зеландия, Малайзия, Канада, Съединените щати, Бразилия, т.е. действително от целия свят си идват хора и много се радвам и на българите, които живеят в чужбина, нали, водят техни приятели да видят острова и дори си остават тук да нощуват, което си е най-голямата емоция, също да усетиш място. Залезът на острова, запалването на фара, неповторимо преживяване. Фара. И той като острова не е най-големият, не е най-високият или най-старият, но все пак е на повече от 100 години. 23 метра висок е и е един от най-силните на Черноморието. За нас един от най-красивите и най-романтичните. Оставаме сами да пренощуваме тук и въображението услужливо започва да ни напомня Робинзон Крузо, островът на съкровищата, пирати и корабокрушение. Докато вълните не отмият мислите и не изхвърлят на каменистия бряг на подсъзнанието в съня.
какво може да е по-красиво от един островен залез? Само един островен изгрев. Храмът Успение Богородично е строен преди повече от 200 години с уникален иконостас, който комбинира дебърска и тревненска школа. Храмът е уникален още от 12-14 век. Цар Иван Александър строи тук храм. Иначе след това, от 1802 и 5 година, храмът е в този си вид с уникалния иконостас. За щастие, от православен храм Кирил и Методий в Бургас идват на Света Анастасия и правят кръщенета. Случи се и първата венчавка на острова. А кладенеца на желанията пълни ли се с много монети от различни страни? Да, това е другото, че от една страна на църквата е Стара Щерня, един от най-старите градежи, така да се каже, на мястото. И в този кладенец духа на отдавно загинал пират броди и се успокоява така от звъна на монети. Там трупаме новото съкровище, така да се каже, на острова. И хората, които пускат дарения в храма с чуждестранни монети, всичките ги пускаме там. Малко някой ден, може би, някой ще изрови това съкровище някъде от острова. И сега най-вълнуващия момент за всеки човек, който е стъпил на остров, макар и само за една нощ, както бяхме ние, сертификат, който получава всеки един от вашите гости. Да, който стъпи на острова, всеки става островитянин. Лично записваме имената. И не на шега, наистина. Да, Мира. Да е. Тук ставаш островитянин. Еми, много съм щастлива да съм преживяла и това в този момент. Ето имаме го и с дата. Тръгваме си от малкия остров, изпълнени с емоцията на едно голямо преживяване, с това особено чувство, което може да ти даде само истинското приключение. Надали някой е писал по-хубаво за морето от Христо Фотев? И надали има по-хубаво място да слушаш, виждаш, усещаш с всичките си сетива тези божествени стихове от малкия в средата на безкрайността остров? Морето, най-голямото събитие, как ме издига към върха си, цели отново ме зазижда в кристала си, в блестящото съжителство с люспите на рибите, с крилете на комарите, как ми тежаха дрехите и тялото, зазидано в паметта ми, името. След оскърбителното, страшното в навика да се живее, приеми ме. Никога аз няма да те принизя до своите печални средства за очовечаване. Аз ще живея с теб, тъй както рибите, за да си върна детското доверие в ръцете си, в нозете си. Прекрасно е, че си голямо. Може би единствено си вярно ти в строгата абстракция на картите. Прекрасно съчетание на толкова несъвместими елементи, кончета, актинии, съзвездия и гларуси, на пясъците, пеещата струя на бившите скали, но невъзможно е да продължа поръста ти с думите. Ще спра, за да живея аз. Сълза съм аз, от скулите ти тръгнала към устните.